правим това мега сладко коте. Дали ще се получи? Никаква идея. От много време не съм работила с глина, просто изключително много ми харесва, така че нека да пробваме. Сега искрено се надявам да не съсипя плота. Така, срязахме едно парче глина. Сега от това парче горе-долу ще се режа ето толкова. Като частта, която срязах току-що, ще използваме за ушички, глава, опашка, а другата част я правим на една голяма топка. Сега нашата перфектна топка трябва да я разточим малко. Като форма трябва да се получи нещо такова. Ако имате някакви малки пукнатини, по-добре минете с вода, за да не останат след това, като изсъхнем. Буквално просто си намократе ръката и съвсем лекичко минавате. След това, като сте готови с основната част, започваме да правим и главичката, ушички, кръченца и опашка. Аз като ви казвам, че сте ме хванали в артистичната ми вълна, вие не ми вярвате. Снимката, която ви показах, изглеждаше доста лесно да се направи. Да, обаче не е така че се въоръжете с доста търпение, ако искате вашето коте да бъде перфектно. И между другото, на хората с дълги ногти ще ви трябва 5 пъти повече търпение. Окей, имаме едни готови уши, сега трябва да му направим кръчета и опашка. Буквално ставах много мини следи с ногтите ми, така че се връщах веднага да ги коригирам, за да не останат след това върху котето. Честно казано, малко се напрягах, когато нещо не ми ставаше от първия път, обаче мога да ви кажа отличен опит. Пробайте втори, трети, четвърти, пети, никой не се е родил научен. Добре, получи се много сладко, сега продължаваме и с долните кръчета. Изморих се, вече искам да ям суши, ето там ми стои и го гледам вече от половин час. Буквално сушито ми дойде по средата на видеото и просто бях като, дай ще си довърша котката, но не мога. Толкова ме изкушава, че след малко ще направя една бърза пауза. Проблема е, че арахчето не е свърта на едно място и трябваше да си го довърши. Колко ми е, че съм дебото на 10. 10. Буквално казах, че няма да ям, докато не го направя перфектно и... Получи се сладко. Между другото, ако нямате ногти, ще ви е много по-лесно, понеже постоянно трябваше да го преправям. Искам да ви кажа, че е мега релаксиращо да правите нещо от глина, така че ви го препоръчвам с две ръце. Но по-релаксиращо е да се закусвали преди 5 часа. Остава ни само да го боядисаме, обаче ни трябва 24 часа да изсъхне, така че хареси и постави за втора част, ако ти е интересно крайния резултат. Айде!